Здравейте и добре дошли в нашия епизод на Mobile Legends Bang Bang. Днес ще поиграем малко Mobile Legends, като това е различен контент в канала, така че няма се харесвам, ще е дълга поредица, да, защото играта интересна е, смисъл. По-точно интересна история, няма такива работи, но да се цъка е така, яка е, така че ще я добавим и не като в канала като поредица. За начало виждаме какви мисии сме изпълнили и после започвам да играя, като играя също и на стримове, като може да последвате там в Twitch Умри Долна Крушов 1234. Може да последвате, да се абонирате тук в YouTube, да ударите един лайк и един комент, да може да се развиваме след повече и повече. Така че нека сега да започнем. Докато се намери матча, като намериме играта, искам вие да дадете един лайк. И целта ни е да съберем 50 лайка. Така че давайте вие сте. Аз се мога да правя нищо по въпроса. Само вие сте надеждата за този канал. Ето. Намери се играта, така че сега започваме. Аз ще си избера, винаги си избирам ето този Дортмунд. Аз му викам Дортмунд. Така. Избирам си този, защото е най-силен. Даже имам нов скин явно. Не, този трябва да се плати. Избираме този. И 5, 4, 3, 2, 1. Започваме игра. Видеото няма да е много дълго, защото просто си имам задължения. Ще е 10 минути някъде, даже малко повече, но ще видим колко ще е една игра, защото те са дълги, не са кратки. Чакаме само да зареди, вече сме на 96%. Ето сега дарихме 100% абсолютно всички. Така че нека да започнем играта. Сега мултибили. Тръгваме насам. Така ни дава картата да тръгнем. Мабък и просто преди тръгвах само в средата, там не е интересно. Там е много лесно, но тук е малко по-сложно. Ето ги идват. Вече са бимстех. Да, този никакъв апгрейд е явно. Чупихме мощита. Сега сме ние. Добре. И на него му шупих мощита. Така че сме вече ние. Добре, грешка и умряхме. Умряхме от колата. Добре, този път поне беше бързо, защото сме още в началото. Вече имам един кил и едно умиране. Вече сега отново му шупих мъстите. Убихме го. И този му щупен щита. Така, пускам регена. Ето сега влезнаха тези малки
войничета. Аз си викам войничета, защото те са буквално такова. Какво стана, бе? Тук за малко пак да умрем. Малко забива, но сега ще се оправи, надявам се. Така. Маси гринката. Като бихме градината. Тук какво става, бе? Добре, убихме го. Така. Добре, излизаме бързо, защото ще стане лошо за нас. Вече сме 4-ти левел. Това е доста добре, защото добре. Дъбъл кил направихме. И вече сме 5-ти левел и двама човека са с 5-ти левел. Тук се разсеяхме малко. Що забива, бе? Чакай, той бие тук. Добре, излизи. Добре, тук малко се набихме където не трябва, така че беги. Оле, мале за мъничко. Да приключи нашето сражаване. Добре, убихме единия. Тук, за да съберем сили за другия. Който го виждам, между другото, какво се крие, аз го виждам. Добре. Вече сме 7-ми левел. Не, брат, не се мъчи по-добре. Като още не сме гътнали нито една кула, като виждам в средата. Ето, виждате, кулата почти е съборена в средата. Ето идват тези, които трябва да ги бием. Хубаво е да отидем в средата. Защото средата е по-лесно. Там не печелим точки. Разбирате ли? Така че по-добре печелим точки да апгрейдваме герои. Колкото да ни е нали всичко готово. Разбирате ли? Това е моята логика. Сега точно как се играе играта не мога да ви кажа, но знам как се играе. Знам каква е целта, просто да убиваме и накрая да съборим ето тази голяма кола. Чакай, ако стана, аз съм влизал тук. 22 секунди. Ми е набила 793. Ма чакай, тя ме е била. Махна от колата, защото тя беше 60. Не.
Да, 4 секунди, това е някакво 20 секунди. Не знам, но това е много добре, че минават бързо. Като наистина мисля тук малко да се бие още и да отива в средата. Защото... И умряхме. 23 секунди отново доста зле бих казал. Като аз съм вече на 8 левел и съм не съм единствения, ето този Ниса ли е Нисан ли е, да го знам. Е 8 левел от други отбор, само тази жената. Е тази, е страдното такова. Вече имам 9 убивания. 4 пъти съм умрел, като това беше 4 преди малко. Ще ходя да бия толкова големия. Щупихме му щита. Ох. И го убихме. Ще убия тази пустенурка, за да мога да се регенерирам малко. Добре, готово. Вече сме по-бързи и ето, вижте, тази кола вече е щупена. Ето тази. Тази не мога да видя точно колко е. До тук вече тръгва този големия, който убихме. И вече е на наша страна и той идва да ни помага в един... Така го разбирам аз, че той идва да ни помага. Така, ето виждаме тук, щупихме щита на този и го убихме. Моля, какъв е този големия? Вижте го! Вижте го този големия! Този големия за пръв път го виждам. Не знам, интересно е какво прави... Къде е онзи, бе? Не знам, ама този големия за пръв път го виждам. Той умря ли, бе? Баси слаби беше. Тук стават боища, така. Целта ни е да умираме повече. Така, зареждаме си. Ето. Ето е тук първото. И вече... Добре, те вече се заредиха и те между другото станаха силни, обаче този му щупихме щита и явно той ще му тегли ножа. Този е 10 левел и вече е малко по-силничък. Така че трябва да внимаваме, но все пак... Готово. Убихме го и него, така че... Чакаме този приятел. Добре, явно няма да отиде до там, където искаме. Влизай вътре. Биги. Добре. Мале! Плунка. Така. Още малко чат. И ето победихме. Щупихме крайната цел. Виктори.
Така че това ще бъде за този епизод. Ето, МВП съм. Това ще бъде за този епизод. Днеска 15 минути. Трябва да е достатъчен една игра. Скоро време ще има и по-дълги, обаче в момента не мога. Имам си задължения. Така че няма се ви хареса. Ако ви е харесало, ударете един мощен лайк. Ако не ви е, ударете по един комент, по един лайк, защото не ме интересува, че не ви е харесало. Ударете лайк. И се абонирайте за канала, за да може да стигнем 50 абоната и да започнем да пускаме стримове, да сме на живо и тук в YouTube. Така че това беше от мен. Надявам се ви харесало и чао, чао!